Подобна ситуация, червените откриха резултата срещу Краснодар и отново Борис Галчев центрира. Тогава Густаво Кума засече топката с глава. Много близо до това сега да направи същото нещо бе и Рафа Перес. Обърнителния вал в двубоя срещу Краснодар преди няколко дни и Александър Дюлгеров не получи неприятен удар. Надяваме се днес Фейерплея да властва. Срещу ЦСКА. Сега Борис Галчев, хубава идея за подаване към Кирил Десполов. Изпреварен там младият нападател на червените. И Десполов пък се отича с някои доста сериозни. Има се върчи по тапът и смени посоката. Не се остави обаче Арсений Нунеш да бъде задминат. Сега отново Нунеш ще трябва да действа внимателно срещу Сидорчук. Успя да блокира навига на футболиста на Динамо. В крайна сметка обаче сега Морозюк намери там Боялски и изстрел. Спасяване на Анатолий Господинов. Няма как подобен изстрел да бъде сериозно предизвикателство за стражата на армейците. Но обаче маркираме точен изстрел посока вратата на ЦСКА. Топката стига до Станислав Маламов. Пространство пред Маламов. Фин там на Станислав Маламов. Отново смени посоката. Центриране на втора града. Там успя също Сидорчук. И сега страхотно отиграна на Борис Галчев към Кирил Десполов. Десполов наказателното поле. Там обаче Домагой Вида показа своят опит и действаше много чисто срещу младият нападател на червените. Ето момента, в който Кирил Десполов видя непокритият Андрий Ермоленко. Центриране в наказателното поле. 1-0 за Динамо. Тази атака на украинския грант определено бе много добре разиграна и в крайна сметка Дерлиш Гонзалес открива резултата тук. Само 2 минути след началото на второто по време Динамо Киев открива резултата. Трябва да кажем, много добре се ориентира там и Виталий Боялски, който очевидно му бе подсказано от Гонзалес, че въгъл на вратата, пазена от Анатолий Господинов. А може ли обаче сега ЦСКА бързо да отговори на това предизвикателство? Кирил Десполов към Станислав Маламов в наказателното поле. Маламов в крайна сметка опита изстрел Станислав Маламов, който не се получи. Кристиан Малинов към Борис Галчев. Украинският футболист отново обаче Ермоленко владе. Изстрел на Ермоленко покрие вратата на Анатолий Господинов. Ясно е, че празни пространства за Андрий Ермоленко не трябва да бъдат оставени, защото той е футболист, който разполага с силен и точен далечен изстрел. Тогалеца, след което Гонзалес отново се опита да смени фланга на атаката. На сметка топката стигна до Андрий Ермоленко. Добра работа на Ермоленко. Изстрел 2-0 за Динамо Киев. Закъсне там, сякаш Самира Яс с това да покрие Сергей Сидорчук. И украинския национал успя да нанесе. Ето го Някушко. Неговото центриране. Там Краси Станоев е човека, който успя да изчисти тази топка. Изстрел сега. Спасяване на Анатолий Господинов. След което пък нямаше как. Добра реакция на Анатолий Господинов тук. След последвалият изстрел на Валерий Федорчук. Корзун на изстрел сега право в стената. Десен крак. Ермоленко притежава добър ляв. И изстрел на Ермоленко 3-0. Сам реализира и третият гол в вратата на ЦСКА. Никакъв шанс за реакция от страна на господина. Марин. Не се разбрах обаче двамата и отново Динамо Киев открадна тази топка и изстрел, който минава много Самира Яс тук открадна. Сега Давид Симао много добре видя непокрития Кирил Десполов. Той стигна до топката на границата на наказателното поле. Кирил Десполов, изстрел, който обаче е неточен.